Кметът на община Ямбол Валентин Ревански, заместник кметът Михаил Керемечиев, както и много бизнесмени от града присъстваха на тържественото събитие, което се проведе в Диана Палас. Благодаря, че ни уважихте по случай нашия 40 годишен юбилей от основаването на Окръжна индустриална стопанска асоциация през далечната 1982 година. От тогава до сега, вече 40 години, продължаваме да работим за бизнеса. Надявам се справяме добре. Ние ще бъдем винаги до вас. Благодаря ви, че вие сте до нас. Аз се радвам, че има някои хора от управляващите във властта, какъвто е кмета на град Ямбол. Искам специално да го поздравя за неговото присъствие и за отношението му към бизнеса. И на останалите господа от бизнеса аз няма какво да им кажа. Аз свалям шапка на всеки човек от бизнеса, който издържа един човек, плаща си сам заплатата, плаща си сам осигуровката. Аз отдавам почет на всички вас, които са трудите и уморни. Искам да ви кажа, че радвам, че през тези години съумели сме да се храним, да поддържаме добрите си контакти с сродните стопански организации, да поддържам добри контакти с всички вас и да се надявам, че бъдещи държавата ще ни обърне малко по-голямо внимание. Нашата организация, лицето на Стопанска камера София, която е тристранен партньор на правителството, ще има много по-голяма чуваемост. До сега чуваемостта от държавните органи е много малка. Ние искаме да бъдем чути и да се решават проблемите на бизнеса. Ние не искаме на нас да ни помагат с нещо. Искаме ние само да ни ги обслужваме. Ние да ни обслужваме държавната администрация, а тя трябва да обслужва нас. Изпълнителният директор на асоциацията, госпожа Таня Бончева, връчи юбилейен диплом и отличие за активно и ползотворно сътрудничество през годините на председателя на Българската стопанска камара Съюз на българския бизнес, господин Добри Митрев. Повече от всякога имаме нужда гласа на човека, който създава. Човека, който мечтае, човека, който осъществява мечтите си, който храни работниците си, който дава достойни възнаграждения, осигурява и плаща си данъците, прави детски площадки, прави други социални мероприятия, така че цялото ни общество да живее по-добре. Този човек е българският предприемач. Онзи предприемач, който обаче държавата не го търси. Наградени бяха още и Георги Чапкънов, управител на фирма, господин Алиев, собственик на болница Свети Йоан Рилски и директорът на болница Свети Пантелеймон, доктор Панайот Диманов. Юбилейен диплом получи и господин Стойчо Стойчев, председател на Ямбулската търговско-промишлена палата, който изказа задоволството си от дългогодишното партньорство на Стопанската камера и Ямбулската търговско-промишлена палата, връчвайки подарък за годишнината. През тия години ние заедно се учехме, заедно черпяхме опит от Европа, били сме заедно в Германия, в Австрия, в Италия, в Турция, къде ли не, за да научим най-доброто, за да следваме най-добрите в Европа и света. И благодарение на това смятам, че Ямбол вече има една рамка, която е запълнила по отношение на човешки ресурс, експертен ресурс, индустриален ресурс. Много хора в страната не знаят за това, но трябва да правим така, че да научат наистина, че това е постигнато и това е благодарение и на Стопанската камера в Ямбол. Честита годишнина, живи и здрави! Добри Митрев също връчи почетна грамота на председателя на управителния съвет на ИСА Ямбол Моне Тодоров за дългогодишното партньорство, активната дейност на ИСА Ямбол и по повод 40-та годишнина на организацията. Да се надявам, че ще се умеем заедно да подобрим държавата и града, в който живеем.